гостите за втора поредна среща. Залага на формация 3-4-3. Нещо, което даде резултат срещу Локомотив София. Какво попадение за втора поредна среща отбелязва отборът на ЦСКА. След като преди 2 седмици Джеймс Етоо по подобен начин се разписа във вратата на Иван Антонов, за да открие резултата на стадион Александър Шаламанов в 10-та минута на срещата. Играчите на Душан Керкес успяват да го направят отново. Бе хванат неподготвен Янко Георгиев, който в интерес на истината не беше далеч от това да избие топката. Малко не му достигна на 36 годишния вратар. Вижте какво направи Ломбар Делова. Тук говорим и за попадение от още по-голяма дистанция спрямо това на Джеймс Етоо срещу Славия. Разбира се, тук упреците ще бъдат насочени и към Янко Георгиев.